не успяват да си направят. А това е още по-голямо наказание, което... Кетеван Аболишвили от Грузия. Липсва им на грузинките пашава. Да. Мисля, че още дълго време, когато излиза грузинска гимнастичка, ще се сещаме за уникалната Салме. Но приключи тя с кариерата си. Мисля, че в ръководството на тяхната федерация, така както Невяна Владимова. Възможно е. Просто има съдийка от Грузия. Поканени са тук, даже две са. Но не сме говорили, може би. Да, мисля, че и ще се радвам, ако ще я виждаме и в бъдеще. В ръководството на грузинската гимнастика, както нашата Неви е вице-президент на Българската федерация. Поздравяваме я, Неви, тук е така от екраните, защото за съжаление не можем да я виждаме в залата сред нас. – 19,100 е оценката за мексиканката Диас на бухалки.